Който ви каза истината, що чух от Бога, Аврам това не е правил. Вие вършите делата на баща си. На това му рекоха: ние от блудство не сме родени, едного отца имаме, Бога. Исус им рече: да беше Бог ваш отец, щяхте да ме обичате, понеже аз съм излязал и дохождам от Бога, защото аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защо не разбирате речта ми? Защото не можете да слушате Словото ми. Ваш баща е дяволът и вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човекоубиец и не устоява в истината, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря истината, не ми вярвате. Кой от вас ще ме укори за грях? Аз пък говоря истина, защо ми не вярвате? Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Вие за това не слушате, защото не сте от Бога. На това иудеите му отговориха и рекоха: не казваме ли ние право, че ти си самарянин и в тебе има бяс? Исус отговори: в мене бяс няма, но почитам отца си, а вие ме безчестите. Ала аз не търся моята слава. Има друг, който я търси и съди. Истина, истина ви казвам, който спази словото ми, няма да види смърт вовеки. Тогава иудеите му рекоха: сега разбрахме, че в тебе има бяс. Аврам умря, пророците също, а ти казваш: който спази словото ми, няма да вкуси смърт вовеки. Нима ти си по-голям от отца ни Аврама, който умря, и пророците умряха. На какъв се правиш ти? Исус отговори: ако аз се славя сам, славата ми е нищо. Моят отец е, който ме прослави и за когото вие казвате, че е ваш Бог. Но го не познахте, пък аз го зная. И ако кажа, че го не познавам, ще бъда като вас лъжец, но аз го зная и пазя словото му. Авраам, вашият баща, би се зарадвал да види моя ден, и видя и се възрадва. На това иудеите му рекоха: нямаш още 50 години и си видял Авраама. Исус им рече: истина, истина ви казвам, преди Авраам да е бил, аз съм. Тогава взеха камъни, за да хвърлят върху му, но Исус се скри и излезе от храма, като мина посред тях, и така си отиде. Така, брати и сестри, четем отново от 30 до 32 стих. Когато той говореше това, мнозина повярваха в него. Тогава Исус казваше на повярвалите в него иудеи: ако вие пребъдете словото ми, наистина сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Мислено, ако се върнем в предишните заключителните стихове на първата част, с която завършихме миналата беседа, ще си припомним, че Господ показал изключително смирение пред своите слушатели.
а те го следвали именно заради думите на смирение и, разбира се, заради чудесата, които той извършил. Затова и свети евангелист Йоан започва стих 30 с думите: когато той говореше това, мнозина повярваха. Тоест, той говори от това, отправил поучителни думи, които ярко контрастирали с неговото божествено достоинство, т.е. със смирение и с простички думи. Спасителят им обяснявал божествената подредба. На основата на това смирение евангелиста казва, че мнозина повярвали. Т.е. те повярвали не в буквалния смисъл на думата, а го приели само защото им харесало смирението в неговите думи. А за това, че те не били вярващи в точния смисъл на думата, е видно от следващите думи на Спасителя Христа. Ако вие пребъдете в Словото ми, с тези думи им показва, че макар и да са повярвали, или поне така да го изявяват, това било повърхностно чувство и те нямало да останат във вярата. По този начин Господ Исус им показва две неща. Първо, Той ги изобличава за повърхностната духовност. И второ, показва им, че познава сърцата им, а това е във възможностите само и единствено на Бог. От предишните глави да си припомним един факт, че мнозина от първите му ученици отпаднали, а те казали: тежки са тия думи, кой може да ги понесе? Затова Христос отправя тези думи към тези, които повярвали сега. Ако вие пребъдете в Словото ми и в вярата, то ще познаете истината, т.е. ще познаете мен, защото аз съм абсолютната истина. И сега вие не знаете истината, защото законът, на когото смятате, че сте пазители, не е истина, а само образ и сянка на истината. Ако ме познаете и повярвате в мене, който съм истинен, то само и единствено тогава истината ще ви направи свободни. Тоест, аз ще ви освободя от вашата греховност. Защото всеки, който вярва в този, който взима върху си греха на света, той без съмнение е свободен от грехове. В стих 21 Христос казва на невярващите: в греха си ще умрете. Така и на тези, които пребъдват в вярата, обещава освобождаване от греховете, защото жертвите и поръсванията са само образи, не освобождаващи от грехове. А духовната, истинската жертва чрез вярата и познанието освобождава от греховете всеки един от нас. И всички ние от роби на греха ставаме свободни, ставаме синове на нашия Творец и Създател Бога. Брати и сестри, 31 и 32 стих са емблематични. И аз винаги си позволявам и много често ги цитирам от църковния амвон при проповед. Защото ние сме свикнали малко по-човешки, малко по-плътски да боравим с понятието истина. Всеки в един момент застава и се бие в гърдите и казва: моята истина е истина. Разбирате ли? И всички ние като хора, като човеци не осъзнаваме, че нашата истина е много относително нещо. Не осъзнаваме, че моята истина може да бъде лъжа за него, неговата истина може да бъде лъжа за друг от обществото ни, и по този начин като че изпадаме в един омагьосан кръг. И изпадаме в един такъв омагьосан кръг, между другото, за това, защото, отново казвам,
не познаваме твърде добре нашия Спасител Христос. Ако познавахме Неговите думи и те винаги звучеха в нашето съзнание, то при всяка мисъл за нашата истина, за нашата лична истина, за нашата лична правда, винаги биха изникнали в съзнанието ни именно тези думи на Спасителя Христос. Защото ние тук казваме, че Той отправил тези думи към иудеите. А нима, ако Спасителя Христос ги е преподавал, т.е. ги е насочвал само към иудеите, евангелиста някога, особено свети евангелист Йоан, не би ли си казал: ама той Спасителя насочи тези думи към иудеите, ами аз няма нужда тогава да ги включвам в Светото Евангелие, което той написал 95-та година. Но свети евангелист Йоан, брати и сестри, до категоричност е разбрал едно основно нещо, че Спасителя Христос насочва тези думи и ще продължава да ги насочва в вековете до Неговото второ идване. Защото тези думи трябва да бъдат фактология на човешкото мислене, на християнското мислене преди всичко, за всеки един от нас. И във всеки един момент, когато се стремим да размишляваме върху някаква наша истина, тези думи винаги трябва да изникнат в нашето съзнание. И да живеем преди всичко със съзнанието, че абсолютната истина, това е нашия Спасител Господ Исус Христос. И никаква друга, някаква истина не е в състояние да препокрие тая велика истина на нашия Спасител. Затова той, забележете, казва: ако пребъдете в Словото ми. т.е. как да разбираме думичката пребъдване в Словото на Христа? Трябва да я разбираме като живот. Т.е. Христос буквално казва: ако живеете в моето Слово. А какво е Словото тогава? Разбира се, че вярата. Защото ако ние сме в Словото на Спасителя Христос и реално чрез Словото познаваме Христа, естествено, че ще имаме дълбоката вяра, която ще бъде тая пътеводна звезда за всеки един добър християнин, който има елементарно познание върху Словото и върху истината на Христа. Тоест, пребъдването е живота във Христа. И ако ние пребъдваме и живеем в Неговото Слово, то естествено, че чрез този живот, брати и сестри, ние ще станем реални ученици на нашия Спасител Господ Исус Христос. А ученичеството, и то дейното ученичество, разберете, тук не говорим за формалните неща. Т.е. да си помислим: ама ние сме кръстени, значи сме ученици Христови. Не е така. Защото много хора в майка България са кръстени. Много хора по белия свят са кръстени. И са толкова далеч от истините на Спасителя Христа. И са толкова отдалечени от истината на Христа. И за жалост много често си мислят, че кръщението им осигурява спасение. Само за това, че те са предприели крачката да приемат Христовото име върху себе си. Но Христовото име е благодат върху човека, брати и сестри. Но то е и голямо задължение, голямо изискване спрямо човешкия живот. И това изискване, което Спасителя Христос веднага поставя пред съзнанието на човека след светото таинство кръщение, именно това: човека да придобива постоянно познание за Бога, да се стреми да пребъдва, т.е. да живее чрез вярата си в Христа.
И основният негов стремеж да стане достоен ученик на Спасителя Христос. И единствено тогава, както Спасителя казва и насочва думите към иудеите и респективно към всеки един от нас, единствено тогава, когато станем достойни негови ученици, ние ще познаем истината и тая неговата истина, едничката истина, ще ни направи свободни хора. Демокрацията не прави хората свободни, брати и сестри. И ние виждаме в днешно съвремие, в което масово се опитват да промиват съзнанието на човека, че демокрацията е единствената система, която прави човека свободен. Ние виждаме, че в демокрацията не е истината. Че демокрацията може формално, нали, с хартия да те прави свободен човек и да ти казва: ето, човеко, ти имаш правото да пътуваш навсякъде. И в един момент, като се обърнем, осъзнаваме, че не само не можем да пътуваме, а осъзнаваме, че сме икономически роби. И дори да ни се дава правото да пътуваме, то ние нямаме възможностите да пътуваме. Как можем да приемем това нещо за истина? Особено християнина, който живее в Христа, който поне се опитва да познава Христа, той трябва винаги да осъзнава, че дори и роб, въпреки че сега робство няма, дори и роб под някаква форма, истината, живота и вярата в Христа винаги може да го направи свободен човек. И той в любовта си, в мисленето си, в вярата, в стремежа към познание на небесния, божествения свят, той винаги ще бъде свободен човек. И Бога ми, дори в смъртта, никой няма да има практическата възможност да му отнеме тая истина. Защото тя се дава от Бога, от Спасителя Христа, чрез духовния стремеж на човека. И в момента, в който човек положи живота си в тая истина, в този живот, никой не може да отнеме по никакъв начин неговата свобода. Ето виждате, само с 2 редчета, и то къси редчета в тези стихове, колко много иска да ни каже Христос в днешното съвремие. Спасителя ни учи на търпение. И добрият християнин се стреми да живее с търпение. Но търпението е осъзнато, осмислено в живота на добрия християнин, брати и сестри, единствено когато той е свободен по дух. Когато чрез вярата си успява да прескочи тази граница, която неговото физическо зрение няма как да прескочи. Тоест, да прескочим границата на временния живот и да успеем чрез духовното си аз да погледнем отвъд тая граница, да погледнем в божествената вечност, да видим вечния живот в Бога. А ние, православните брати и сестри, сме облагодатени хора. Знаете ли защо? Защото дори и да пребиваваме в греховността си, да не можем да погледнем зад тая граница, ние имаме толкова много свидетелство от святи хора. И е достатъчно да отворим житията на светиите и оттам ще ни залее изключителна информация. И то не е информация, а светлина и вечност. Затова сме облагодатени. Защото можем просто, особено в днешното съвремие, да вземем, да отворим, да погледнем, да прочетем. И дори чрез един живот на един светец, ние можем да разберем истината за божествената вечност.
Ние можем да проумеем, можем да си представим, можем да видим вътре в съзнанието си, в душата, в сърцето си, да видим Божието небесно царство. Това царство, за което Спасителя ни проповядва, с която проповед той започна своята мисия, своето служение сред хората. А Бога ми, това, че Спасителя Христос преди 2000 години беше хванат, беше осъден, пострада, беше бит, мъчен, беше разпънат на кръста. Но ние знаем и последицата. Знаем, че той възкръсна. И знаем, че чрез възкресението си и своето възнесение, брати и сестри, той невидимо продължава да служи на човека християнин. Той невидимо продължава да пребъдва в нашия живот. И колкото и трудничко, защото ние сме грешни хора и трудно можем да приемем тая истинската светлина. Той продължава много трудно, но без отказване да се стреми да ни показва Божието небесно царство. Той никога не пропуска момента в живота на добрия човек, на християнина човек, да му показва, че той не е някаква просто мистика, а той е реално присъстваш в неговия живот и постоянно облагодатяваш и освещаваш и осветляваш неговия живот. Това е Спасителя Христос. И всички тези неща, които ги казах до тук, се изразяват само в 2-3 редчета, написани или предадени от свети евангелист Йоанна в 8 глава, 31 и 32 стих. 33 до 36 стих, брати и сестри. Отговориха му: ние сме семе Аврамово и никога никому не сме били роби. Как ти казваш, свободни ще станете? Исус им отговори: истина, истина ви казвам, всякой, който прави грях, роб е на греха, а робът не пребъдва вечно в къщи, синът пребъдва вечно. И тъй, ако синът ви освободи, ще бъдете наистина свободни. Иудеите отново проявява своята гордост и суетно благородство и с неприкрита ярост казват, заявяват: ние сме семе Аврамово. Каква е дилемата тук, която иудеите трябвало да разрешат, и то да разрешат за себе си? Наместо да защитават своето така наречено благородническо потекло, те трябвало да се замислят върху думите на Спасителя: ще познаете истината, и да кажат: нима не познаваме истината, нима цялото писание и закона са лъжливи. За жалост, брати и сестри, те не отправили такова запитване към своята съвест, а се развълнували, мислейки, че той ги укорява в робство и нисш произход. Техният отговор бил: ние сме семе Аврамово, т.е. те дори не се постарали да изтъкнат някакви свои достоинства, а направили това, което е общо употребимо дори и в днешното, в нашето съвремие. Обърнали се към отците, т.е. използвали техният авторитет. Затова и свети Йоан Кръстител им казва: сторете прочее плод достоен за покаяние и не помислите да думате в себе си: наш отец е Аврам, защото казвам ви, Бог може от тия камъни да въздигне чеда Аврамо. Евангелието по Матея, 3 глава, 8 и 9 стих. Тук чухте, че поменах, т.е. направих едно сравнение с
нашия живот в днешното съвремие. И с право го правим, брати и сестри. Защото, особено в днешното съвремие, ние по никакъв начин не се опитваме да надградим това, което са постигнали нашите отци в миналото. Аз не съм старозагорчанин, но от вас може би има кореняци старозагорчани. Аз съм от 30 години в Стара Загора, брати и сестри. Но всички знаем една истина, че Стара Загора е имала изключителни духовни водачи. Начевайки от дядо Методий Кусев, преминавайки през изключителната интелигентност на дядо Павел, преминавайки през изключителната личност на дядо Климент, а вече за мнозина от вас личността на митрополит Панкратий е явна до категоричност. Тоест, виждаме каква градивност има в личностите. Тоест, има една приемственост и всеки един от тях е надграждал на това, което е построил другия. И това не е просто строеж на църквата, защото няма как да построим църквата, ако методически не строим човешкото съзнание, човешката мисъл, човешката духовност. Защото това е, което изгражда фактически църквата, брати и сестри. Та нали винаги казваме, че църквата е това? Всички ние събрани на едно, като общност, обединени от Христовата ценностна система. Това е църквата. И от тук винаги, особено духовенството, трябва винаги да се вглежда в себе си и да прави актуални промени в своя живот. В начина на личностно взаимоотношение, духовник с духовник. И от тук да се определя прагматичното духовно отношение и спрямо паството. Ние ще стигнем до 10 глава на Евангелието по Йоанна и ще разгледаме думите на Спасителя Христос за добрия пастир. Думи, които са били актуални, които Христос с такава болка изказа преди 2000 години. Думи много по-актуални в нашето съвремие. Защото в нашето съвремие пастирството тотално е изгубено. И това е, може би, най-голямото достоинство на съвременния клир на Българската православна църква. Не да възстанови пастирството. Защото няма как да го възстанови, ако първо не промени начина на мислене. И преди всичко, ако не позволи самия Христос да претворява съзнанието на духовника и претворявайки по този начин съзнанието му, самият клирик да започне да вижда Христос като пастир. А когато виждаме и изживяваме Христос като пастир, няма начин самите ние да не станем пастири. И Бога ми, никак не е обидно да се чувстваме като стадо на Спасителя Христа. Защото, нека да се върнем сега, може би, ако на съвременните деца излезем или ги съберем и им кажем, че са овце, за тях ще прозвучи изключително обидно. Знаете ли защо? Защото те не познават животното, те не познават овчара, за да знаят с колко любов някога тези хора гледаха стадото си. Че те обичаха овцете си повече от децата си. Затова Христос дава такъв пример, казвайки: аз съм добрия пастир, а вие сте моите овце, вие сте моето стадо. И аз толкова ви обичам, че съм готов да положа душата си за вас. Така че, ето в днешното съвремие,
Това е нещото, което трябва да променим. Не да говорим за грандиозни неща, не да говорим грандиозно за просветата, която трябва да въведем в светското училище, за да променим съзнанието на децата. А как да променим тяхното съзнание, след като нашето съзнание не е променено? Не бива ли всеки да се обърне първо към себе си, да потърси прагматичната духовна промяна в себе си и тогава вече да помислим да променим нашите деца, брати и сестри. И когато направим тая грандиозна промяна, тогава ще имаме отечество, тогава ще имаме родина, която ще обичаме. Тогава най-вече, знаете ли какво? Ще обичаме семейството си, което в момента не обичаме. И затова нашите деца в днешното съвремие на 21 век, когато уж пристъпват към Божия олтар, за да потърсят благословението на църквата, да потърсят благодата на семейството, на брака, те пристъпват, но малко с половин уста, като че казват: аби искаме, ама ние знаем, че след 2-3 години ще се разведе. Ето тук е големият, основният проблем за обществото ни като цяло. И тези думи, които чухте преди малко, Христос и тълкователите са отправили преди стотици и хиляди години, брати и сестри. Но те са ги отправили с едно еднозначно послание към всеки един от нас. И ако ние разбираме тяхното послание, ще се обърнем към себе си за личната промяна. А личната промяна ще доведе до обществената промяна. Имахме на 1 март имахме един прекрасен концерт в художествена галерия. Много от вас присъстваха. От тези светските песни, с коя песен започна октета? Къде си вярна ти, любов народна? Прекрасни думи, които, когато чуем сега, галят съзнанието ни, галят душата ни, а с тези думи нашите деди, прадеди са живеели живота си. Те са осмислили техния живот. Докато сега те, когато ги чуем, успяват да погалят душата ни, но час-два след това просто ги забравяме и те не са част от нашия духовен живот. Ето това трябва да променим. Опонирайки на Христа с думите, че никога не са били роби, те лъжели, защото многократно са попадали в плен на робство на други народи. Тук ще поменем само 2 народа – Вавилон и Египет. И мисля, че това е достатъчно. Тук Спасителя не ги изобличава за лъжа, защото целта му не била да докаже лъжата им, т.е. че са роби на човеци, а че са роби на греха. И ако от човешкото робство можеш да се измъкнеш и със собствени сили, то от робството на греха може да те избави едничък Бог, защото само и единствено Той може да опрощава грехове. Затова и Спасителя Христос казва: всякой, който прави грях, роб е на греха. Така че и вие сте грешни и затова сте роби на греха. Обикновено евреите са оправдавали с това, че основната култова част от религията им се отнасяла именно до това. Свещеника принасял жертва в храма за греховете на народа и по този начин всички се считали чисти от греховете. Какво им казва Христос? Този, който принася първо жертва за собствените си грехове и след това жертва за народа,
не може да счита себе си за чист от грехове. Затова и свети апостол Павел пише на римските християни, 3 глава, 23 стих: всички съгрешиха и са лишени от слава Божия. Така и свети апостол Павел потвърждава мислите на Христа, че свещениците, бидейки роби на греха, не могат да опрощават грехове, защото не им е дадена такава власт. Тук говорим за древното свещенство при синагогата или при Соломоновия храм. Тук веднага отваряме посланието до евреите, 5 глава от 1 до 3 стих, където свети апостол Павел казва: защото всеки първосвещеник измежду човеци избиран за човеци се поставя да служи Богу, за да принася дарове и жертви за грехове, и за да може да бъде снисходителен към невежи и заблудени, понеже и сам е обложен с немощ. И затова е длъжен както за народа, тъй и за себе си да принася жертви за греховете. По-нататък Спасителя казва: робът не пребъдва в къщи, т.е. няма власт да дарява нищо, защото не е господар на своя дом, а синът е господар на дома и пребъдва в къщи. И така, тези ваши свещеници са роби на греха, като вас, и не могат да опрощават грехове. А аз, синът, който пребъдвам в къщи, т.е. който имам власт в пълнота и съм господар на къщата на дома, защото всичко е мое и аз съм единосилен и единовластен с Отца. Когато аз ви освободя, едва тогава ще бъдете свободни. 37 до 38 стих. Зная, че сте семе Аврамово, но търсите да ме убиете, защото словото ми се не побира във вас. Аз говоря това, що съм видял у моя отец, а вие вършите онова, що сте видели у вашият отец. Още с първите си думи на стих 37 Господ казва на иудеите: вие считате, че сте семе Аврамово. Аз съм съгласен с това, че имате плътско, физическо родство с този свят. Но вие нямате духовно родство с него. Той е праведен, говорейки за Аврама. Той е праведен, човеколюбив и страннолюбив, а вие дишате убийство и ненавист към хората. Затова търсите да ме убиете и замисляте зло против мене. Как тогава считате, че сте деца на Аврама, когато сте толкова далеч от качествата на баща си? Щом се хвалите с родството си, трябва да подражавате и на неговите добродетели. Когато Спасителя ги обвинява, че искат да го убият, за да не им даде възможност да кажат: ние справедливо търсим да те убием, той изтъква причината. Вие безнеете против мене поради една причина, и тя е, че словото ми превишава вашето разбиране, вашата възможност за познание и не се побира във вас. Това не бива да е повод, за да искате да ме убиете, а напротив, повод да ме уважавате и почитате, за да се разгори във вас желанието да разбирате и да живеете в Словото. В стих 38 той им казва: аз говоря не само от себе си, а говоря това, що съм видял у моя отец, а вие вършите онова, що сте видели у вашият отец. Какво се опитва да им каже с тези думи Господ Исус Христос?
Аз възвестявам божественото и небесното и по такъв начин ви показвам моят Отец, а вие чрез делата си показвате и делата на вашият отец, т.е. делата на дявола. С думите говоря това, що съм видял, Спасителя не им говори за телесното, физическото виждане, а за истинското, вярното знание, изхождащо само и единствено от Бога. Както очите виждат всичко, което ги заобикаля, така и аз говоря истината и само истината, и това са нещата, които съм научил непосредствено от моя Отец. 39 до 41 стих. Отговориха му и рекоха: наш отец е Аврам. Исус им рече: да бяхте чеда на Аврама, щехте да вършите делата Аврамови, а сега искате да ме убиете мене, човека, който ви каза истината, що чух от Бога. Аврам това не е правил. Вие вършите делата на баща си. На това му рекоха: ние от буство не сме родени, едного отца имаме, Бога. Както в предишните стихове поменахме, така и тук. Господ Исус Христос говори на иудеите, че техен баща е дявола, и прави това заключение, като сравнява делата на тези, които считали себе си за богоизбран народ, с делата на сатаната. Тоест прави сравнение между техните дела и това, което методически сатаната прави в света. Няма нужда да изясняваме какво прави сатаната, какво е задължението на сатаната в този свят, брати и сестри. Основното му задължение е да отклони човека от правия път, да го отклони от стремежа му към познание за Бога, към единението му с Бога. Защото знаем от самия Господ Исус Христос, че любовта в Бога, връзката ни с Бога, задължително преминава през познанието за Бога. Няма как да се случи иначе. При това сравнение Господ вижда, че делата им се покриват. Затова им казва: да бяхте чеда на Аврама, щяхте да вършите делата Аврамови. Така Спасител им напомня за престъпното им намерение и отрича родството им с Аврам, като така пресича излишното им самохвалство от една страна, а от друга ги убеждава, че трябва да полагат надеждата си не в суетна гордост от плътското родство с Аврам, а на спасителното слово, изхождащо от Бога и предавано от Неговият Син единороден. Тук Христос се явява като лекар на душите, лекуващ духовното възпаление, предизвикано от мечтанието им за родство с Аврам и пречещо им да дойдат до едно реално идване и запознанство с Христа. Цялото това недомислие в живота им било продиктувано от вярването им, че плътското родство с Аврам било достатъчно за тяхното спасение. Как отговори Христос на това тяхно потоугодие и самолюбие? И така, вие, които дишате убийство и търсите да ме умъртвите, не сте чеда на Аврама. В следващите думи Спасителят отново изразява своето единосъщие с Отца, казвайки: аз съм човек, който не възстава против Бога и не търси своята слава, а говоря това, което съм чул от моят Отец, и казвам истината. За каква истина говори тук Христос? За тази, че Той е равен на Отца, че не е като пророците, а е Син, който не върши нищо от себе си, а всичко, което изхожда от Отца. Ето за тези думи и мисли иудеите търсили да го убият. На основата на тези размисли и прялкото отхвърляне от страна на Христос, родството с Аврама, те казват: ние от буство не сме родени,
едного Отца имаме Бога. С тези думи иудеите стигат крайната точка на щеславието и безумието си, като нарекли себе си чеда на Бога. На каква основа те се хвалят с Божието синовство? На основание казаното в книга Изход, 4 глава, 22 стих, където четем: Израил е мой първороден син. И като познавачи на петокнижието не осмислили едни други думи на Твореца, изречени в книгата на свети пророк Исаия, 1 глава, 2 стих, където пак четем: Аз възпитах и въздигнах синове, а те се побуниха против мене. Знаете какво означава думата побуниха? Т.е. разбунтуваха се против мене. Господ Исус Христос ги изобличил, че са родени в блудство, защото въпреки строгостта на Моисеевото законодателство, много от иудеите се събирали с езичнички жени, както и иудейките с езичници мъже. Целта на Христовото изобличение обаче не била да изобличи телесното им неблагородство, а да покаже низостта на тяхната душа. 42 до 43 стих. И Исус им рече: да беше Бог ваш Отец, щяхте да ме обичате, понеже аз съм излязъл и дохождам от Бога. Защото аз не съм дошъл от себе си, а Той ме прати. Защото ще разбирате, защо не разбирате речта ми? Защото не можете да слушате Словото ми. Изключвайки ги от родството с Аврама, те се издигнали още по-високо, наричайки себе си чеда на Бога. Спасителят ги укорява, че са убийци, а те се опитват да се оправдаят, че готвят убийството като отмъщение за самия Бог. За пореден път Господ им показва, че те не се застъпват чрез действията си за Бога, а искат да го убият според замисъла на своята лична злоба. Тук отново ги обвинява, че не са чеда Божии, а са противници на Бога. Всичко това Господ изразил с думите: да беше Бог ваш Отец, щяхте да ме обичате. Защото аз от Бога се родих и дойдох в света, защото и не мога сам да бъда противник на Бога. Ето защо, като въставате против мене, вие вече сте врагове на самият Бог. Защо не разбирате речта ми? Тоест, защо не желаете да разберете за какво ви говоря? Вие не искате да слушате Словото ми и да го приемете поради натрупалата се във вас завист. Затова не слушате и не желаете да се промените. 44 и 45 стих. Ваш баща е дяволът и вие искате да изпълнявате похотите на баща си. Той си беше от край човекоубиец и не устоява в истината, понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. А понеже аз говоря истината, не ми вярвате. В тези стихове, брати и сестри, Спасителя посочва причината, поради която не искали да го слушат, т.е. да слушат истината, и тази причина е, че техен баща е дявола. Вие се представяте като чеда на Бога, но делата ви показват, че ваш баща е дявола. Вие искате да изпълнявате неговите похоти. Вижте, брати и сестри, Спасителя казва похоти, а не дела, показвайки, че те са склонни към лъжа и убийство, две злини, които са свойствени за дявола,
което потвърждава и с думите: той си беше от край човекоубиец. Тоест, това говори Христос за дявола, че той бил от край човекоубиец. Ето вие търсите да ме убиете и така се уподобявате на него и реално ставате негови чеда. Той не устоява в истината, но е баща на лъжата. Така и вие, когато използвате лъжа против мене, казвайки, че не съм от Бога, не стоите в истината, а пребъдвате в лъжата на баща си дявола. Кога говори лъжа, той, дявола, своето говори. Когато човек лъже, той обикновено присвоява някаква форма на лъжа от другия. А тук Христос ни говори, че дяволът употребява лъжата като собственост, т.е. тя е негова рожба, показваща неговата същност. А понеже аз говоря истината, не ми вярвате, вие няма в какво друго да ме обвините, освен в истината. Затова и заставате против мене, абсолютната истина, защото сте синове на лъжата, т.е. вие сте деца на дявола. 46 до 50 стих. Кой от вас ще ме укори за грях? Ако пък говоря истината, защо ми не вярвате? Който от Бога, той слуша Божиите думи. Вие за това не слушате, защото не сте от Бога. На това иудеите му отговориха и рекоха: не казваме ли ние право, че ти си самарянин и в тебе има бяс? Исус отговори: в мене бяс няма, но почитам отца си, а вие ме безчестите. Ала аз не търся моята слава, има друг, който я търси и съди. Кой от вас ще ме укори в грях? Вие считате себе си за синове на Бога. Ако сте такива, докажете грехът ми и тогава ненавистта ви спрямо мен би била справедлива. Но ако никой от вас не можа да ме изобличи явно, значи ненавистта ви е срещу самата истина. Нека пак да си припомним за коя истина говори Спасителя Христос. Заради тази, че Той нарекал себе си Син Божий, истина, която възвестиха множество пророци от древността. Който е от Бога, той слуша Божиите думи. Ако вие бяхте синове на Бога, нямаше да ме отхвърлите, а напротив, щяхте да ме приемете, защото аз възвестявам Божиите думи, защото аз слязох от небето и съм възвестител на небето. Не казваме ли ние право, че ти си самарянин и в тебе има бяс? Т.е. с тези думи отново иудеите го укорили. Иудеите, забележете, брати и сестри, го нарича самарянин не защото Господ Исус е такъв, а защото нарушавал често съботата и традиционните обичаи, така както често правили и самите самаряни. Наричали го и бесноват, защото считали, че когато изцерявал бесновати, ги изцерявал не с Божията сила, а с силата на бесовския княз Вевзеул. Спасителя често разкривал помислите им, неизказаното на глас недостойнство, тайните на сърцата им, което не било във властта на обикновения човек. Затова го обвинявали, че владее бесовска сила, чрез която върши тези неща. Впечатляващото тук е, че когато трябвало да се защити истината, Спасителя без колебания ги изобличавал, а когато обиждали персонално него,
той не се защитавал. С това Спасителя Христос ни учи, че винаги трябва да се застъпваме за славата и истината Божия и винаги с кротост да понасяме обидите, отправени персонално към нас. Това ни показва Господ Исус със следващите свои думи. В мене бяс няма, но почитам баща си. Почита към отца именно в това се изразявала, че той се застъпил за него и не позволил на убийци и клеветници да злоупотребява с него и с неговата истина. Вие ме безчестите за това, че почитам отца си, хулен от вас, не по някакъв друг начин, а чрез вашият личен живот. Но дори да не отмъщавам и да претърпявам обидите, не мислете, че всичко това ще остане без последици. Има един Отец на небето, който още ще санкционира всеки един от вас, поругал се с неговата святост, т.е. поругал се и с мен. Почти винаги всеки един от нас търси отплата, отмъщение за всяка една обида, но сам няма властта да отсъди. А Отец търси славата на Сина и може реално да съди. Затова и Спасителя казва, има друг, който я търси, т.е. търси славата и в чиято власт е да съди. 51 и 52 стих. Пророците също, а ти казваш, който спази словото ми, няма да вкуси смърт вовеки. В тези стихове Господ Исус Христос нагледно ни показва каква трябва да бъде любовта към враговете. Виждаме какви обиди и с какво търпение ги понася Господ и въпреки всичко с благост се опитва да ги получи, да ги промени и най-важното, показва ни, че съдът трябва да предоставим само и единствено на Отца Бога. Така Христос се отнесе със своите врагове и така ни получава как и ние трябва да се отнасяме с нашите врагове. Който спази Словото ми, т.е. този, който се едини или изгради вярата си на основата на чистия си живот, такъв няма да види смърт. Видно е, че тук Господ Исус Христос ни казва, че само върху основата на чистия живот може да се спазва Господнето учение, но тук ни говори и за смъртта не като физически и духовен преход към вечността, а смърт, в която умират грешниците, предавани от Бога в бъдещият век на безкрайно мъчение. Човеци, отпадащи от вечния живот. Така Спасителя ни показва една велика истина, че ако спазващият Словото Божие не умира, то как извора на това Слово Господ Исус Христос може да умре? Това практически е невъзможно. Спасителят индиректно им казва, защо искате да ме убиете? Тоест, да убиете мене, над когото смъртта няма никаква власт. Напротив, аз дарявам на другите живот, защото макар вярващите да умират телесно, те обаче са живи в Бога. Какво констатираме? Че точно на основа на тези размисли иудеите го обвинили за бесноват, т.е. обявили го за бесноват. Обявили го, че на основата на умопомрачение той говори тези неща. 53 до 55 стих. Нима ти си по-голям от отца ни Аврама, който умря, и пророците умряха, на какъв се правиш ти? И Исус отговори, ако аз се славя сам, славата ми е нищо. Моят Отец е,
който ме прослави и за когото вие казвате, че е ваш Бог. Но го не познахте, пък аз го зная. И ако кажа, че го не познавам, ще бъде като вас лъжец. Но аз го зная и пазя словото му. Иудеите отново показали, че нямат духовно разбиране за Бога, а за тях Той е източник само за материални блага. Това проличава от неразбирането на Христовите думи за смъртта, т.е. че за вярващия човек тя е само един преход и вечен живот в Бога. Нима ти си по-голям от отца ни Аврама, му казват иудеите, т.е. Авраам беше толкова близо до Бога и въпреки това умря, а ти говориш чрез Словото да преодолеем смъртта. С горните думи те се опитват да му кажат, че е по-ниско стоящ от Авраам. Самият Спасител не им открива в пълнота за каква смърт говори, а че е по-горен от Авраам, ни убеждава малко по-късно. На какъв се правиш ти? Та ти си един недостоен човек с произход от Галилея, син на дърводелец, а се изживяваш като Бог, по-горен дори от отца ни Авраама. Основното обвинение към Христос е, че Той сам присвоява слава за себе си. На това, разбира се, Господ Исус отговаря: ако аз се славя сам, славата ми е нищо. Така, както реално и вие мислите. Но този, който ме слави сега, е друг, а именно моят небесен Отец. Бог прославил своя син по всякакъв начин, и с пророчества, и с свидетелство от небето, разбира се, и с чудеса. За този Отец вие казвате, че е ваш Бог, но вие не го признавате нито за мой Отец, нито за ваш Бог. Ако го признавахте за свой Бог, щяхте да почитате и Неговият син. Именно Той, Бог, постанови: не убивай. Но вие търсите да ме убиете, и то при положение, че не можете да ме уличите в грях. Само тези факти, които Спасителя изтъква, ясно говорят, че иудеите не познавали същността на своя баща Бога, т.е. този, който приемали за свой баща. А аз го познавам по природа и имам съвършено знание за Него, защото какъвто съм аз, такъв е и Отец. И така, щом познавам себе си, означава, че познавам и Отец. И ако кажа, че го не познавам, ще бъда като вас лъжец. Ето, вие лъжете, като казвате и се хвалите, че го познавате, а аз ще се отрека от истината, ако познавайки го, кажа, че не го познавам. Разбира се, поредният въпрос, който хипотетично биха задали не само иудеите, но и всички нимо вярващи хора е: а с какво ще докажеш, че го познаваш? С това, че пазя Словото му, т.е. пазя Неговите заповеди. Ако и вие го познавахте, щяхте да спазите Словото му, т.е. божественото законодателство, и щяхте да пребъдвате в живот вечен. Кой е същественият момент в тия стихове, брати и сестри? Ние поменахме. Знаете, че една от 10 Божии заповеди е пряка и ясна. Не убивай. Имайте предвид, че тези заповеди всички иудеи получиха там, в пустинята. Когато Моисей беше призован от Бога Отца, а знаем, че Моисей разговаряше с Бога. И когато Моисей свали фактически от върха на планината Синай Синайското законодателство, т.е. двете скрижали с написаните 10 Божии заповеди. От този момент
е и фактическия договор на Бога с този богоизбрания народ. Тоест от този момент можем да считаме, че евреите вече са богоизбран народ. Защото Бог поставя своите взаимоотношения с тях на основата на законодателна база. Законодателна база, изработена не от човешка мисъл, а от самия Творец и Създател Бога. И как може човек да си позволи да каже: аз съм чедо на Бога, и в същото време в съзнанието си да замисля реалното убийство на този, когото не може да познае? Въпреки че Спасителя Христос извърши толкова много чудеса, че дори да не го познаят, дори да не знаят пророчествата, дори да не могат да свържат пророчествата от древността с личността на Христа, то само от чудесата, т.е. от делата, които Христос извърши, те трябваше да разпознаят в Него Тоя истинския, за когото толкова много пророци говориха и боговестяха на Тоя древен народ. Затова и Спасителя Христос се обръща към тях и им казва: ето вие лъжете, като казвате и се хвалите, че го познавате. Няма как да го познавате, след като замисляте убийство. И ако вие добре познавахте своя небесен баща Бога, щяхте да знаете, че неговото изискване спрямо вас е категорично. Той е казал: не убивай. И само от тази презумпция на заповедта вие дори не трябва да си помисляте такова нещо. Самото ценностно противоречие, т.е. иудеите формално се изживявали като чеда на Бога, а в същото време живота им и делата им преди всичко в живота им били в пълно противоречие с ценностните изисквания на Бога, ясно показвали, че тяхното синовство спрямо Бога е само формално синовство. Синовство, което е плод само и единствено на тяхното съзнание. Но практически реалната връзка между този народ, който се е считал за богоизбран, и между този, който само и единствено може да даде богоизбранничеството, т.е. тази ценностна връзка е до категоричност прекъсната. 56 до 59 стих. Авраам, вашият баща, би се зарадвал да види моя ден, и видя и се възрадва. На това иудеите му рекоха: нямаш още 50 години и си видял Авраама. Исус им рече: истина, истина ви казвам, преди Авраам да е бил, аз съм. Тогава взеха камъни, за да хвърлят върху му, но Исус се скри и излезе от храма, като мина посред тях, и така си отиде. Още с първите думи на стих 56 Спасител показва категоричното си превъзходство и над пророците, и над самия патриарх Авраам. Авраам, когото вие наричате свой баща, би бил щастлив да види моя ден, т.е. моите времена, т.е. времената, в които аз прибивавам пред вашите очи, прибивавам във вашия живот, и ще прибавя: той видя моя ден, т.е. видя онова, което така силно искаха да видят другите святи мъже и не можаха да видят, и се зарадва. По отношение на времето, в което това станало, то някои тълкователи мислят, че силното желание на Авраам се изпълнило
още през време на неговото странстване. Заключението е, че поради отдалечеността на времената във времето и хилядолетията, съзерцаването от страна на Аврам на Христовите времена било отдалеч, с вяра или в състояние на пророческо вдъхновение, или чрез разбиране таинственото предобразователно значение на някое събитие в своя живот, като например пренасянето в жертва на своя син Исак, когато по думите на светия апостол Павел, изказани в посланието до евреите, 11 глава, 17 до 19 стих, възприел възкръснал от мъртвите, т.е. там под ден Спасителя оказва кръстното дърво. И както Авраам носил дърва за жертвоприношението, така и Христос носил кръста си към Голгота. Както Исак бил оставен и вместо него бил принесел овенът, така и Господ като Бог останал извън страданието, а пострадал само по човечество и само по плът. Какво се показва тук? Знаем случката с раждането на Исака. Исак е първородният син, въпреки че Исав от наложницата се ражда пръв. Но Исак е първородния, т.е. на облагодатеното семейство, брати и сестри, на Авраам и Сара. Затова Исак е първородния. И си припомнете фактически дълбоката вяра на Авраам, когато Бог изпита неговата вяра именно по този начин. Той му каза да забере Исак, да вземе дърва и да отиде на определеното място да му принесе жертва. Но Авраам не носеше жертвено животно. И той до последния момент се чудеше какво ще принесе фактически в жертва. И тук фактически виждаме неговата голяма вяра, когато Бог му каза да свържи Исак и да го сложи на жертвената клада. Тук сравнението между Исак и Спасителя Христос какво е? Да си припомним, че когато тръгваха за мястото, където трябваше да направя жертвоприношението, Авраам даде на Исак да носи наръча с дърва, с съчките. Така и Христос, дори да не изнесе в пълнота кръста до Голгота, той направи усилието до момента, в който Симон Киринец взе кръста и го изнесе на Голгота. Това е голямото сравнение. Тоест, Исак се явява като реален предобраз на това, което щеше да се случи със самия Син Божий. На основа на това откровение, Авраам видял в жертвата на Исака деня на кръста Христов, деня на всемирното спасение и се възрадвал. На основа думите на свети цар и пророк Давид, изказани в Псалом 117, 24 стих, а там Давид казва: «Тоя ден е Господ сътворил, да се зарадваме и развеселим в него». Разбираме, че откровението при Авраама се принесло и през вековете. И така не само Авраам се зарадвал на деня на всемирното спасение, но и всички други святи мъже, като Давид. Много от иудеите казали: «Нямаш още 50 години и си видял Авраама». На тази забележка Спасителя отговаря: «Преди Авраам да е бил, аз съм». Забележете, Христос не казва «аз бях», а «аз съм». По този начин с глагола «съм» показал своето непрекъснато и всякогушно, т.е.
вечното си битие. Така и Бог в книга Изход 3 глава 14 стих говори за себе си: аз съм вечно съществуващият. Тук ще отворя пак една малка скобичка. Всички, когато влезем в православния храм, задължително поглеждаме към иконостасните икони. И знаем, че заставайки фронтално срещу царските врата, от дясната страна е образа на Христос. Глеждаме ли се в ореола на Спасителя Христос, брати и сестри? Виждаме ли, че задължително в православната иконопис на ореола на Спасителя Христос винаги той е разделен на 3 части и в 3 части са изписани 3 буквички. Нали така? Омега, омикрон и ен. Тоест, тези 3 буквички като символ изразяват точно тези думички, които четем в Изход 3 глава 14 стих. Тези 3 букви на ореола изразяват думите: аз съм вечно съществуващия. За Аврам като тленен човек той е казал: преди Аврам да е бил, защото това, което е получило битие, то се и разрушава. А думата съм показва свободата от тленното и, разбира се, божествената вечност. Затова иудеите приели този израз за хула, израз подходящ само за Бога, и взели камъни с желанието да го убият. Благодаря ви за вниманието. Въпроси имате ли, брати и сестри? Аз смятам, че темата беше дори прекомерно изчерпателна. Добре, да ви благодаря. Ако и някакви други въпроси имате, спокойно можете да ги зададете. Няма никакъв проблем.